Здравейте! Разбрах, че Галин Попов и всички, които стоят зад идеята на културното пространство, наречено там, имат нова идея да разраснат своята дейност. Много ми се иска, ако може да ги чуете, това, което правят тези момчета, е от изключително значение. И такива хора са толкова малко в България. Мислех си, ако ги имаше така клонирани в още няколко важни града в България, културната ни карта щеше да изглежда наистина по-различно. Това са хора, които правят нещата различни. И се обръщам към вас с молба да ги подкрепите, просто защото вярвам на тези хора. Трудно ми е да вярвам на институции, но на тях вярвам като хора, и ако това, което правят, може да бъде подкрепено от институция, мисля, че това ще е най-полезното нещо. Позволете им да продължат да заразяват хората с култура, да срещат артистите с хората в Търново. Те го правят много безкорисно и никога не избират представления или артисти, които са им просто приятели. Те избират теми и каузи, които са им на сърце. Много са безпристрастни, много са честни. Стискам палци и нямам търпение това, което правят, да стигне до повече хора.